Забелязвате ли, че само с докосване става, без натискане? И сега да гласувам реално ли? Но не както си поискаш, бе. Това е демо версия. Няма партии тук. Да. Няма значение. Следващо, не гласуваш, ти си избрала вече. Трябва да прегнеш. Виждаш какво е, ако си съгласна, да, ако има грешки, се вършиш. Интересът е от различни възрастови групи на гражданите. При всички възрастови групи в общи линии се справят добре гражданите. Все пак най-възрастните хора им отнема малко повече време, за да могат да изчитат всичко написано на електронният екран на устройството. Бюлетините имат две страници. Преглеждате внимателно първата страница и ако вашия избор не е на първата страница, трябва да дадете следващата. Единствено има малък проблем при мъжете, евентуално зависи кой е работил човек, ако има въпросите мозоли малко повече, при натискането е проблем. Значи по-нежно се докосва до апаратурата и се работи. Ако вие поставите картата е така, тя не работи, но обаче погледнете, натиснете още един път, тя започва да работи. И при дамите се случва точно това. Отново преглед. Преглед, да, задължително. И отново, нали, ако това не е вашия избор, може да промените избора. Нормално. Няма страшно нищо, всичко е окей. Okay. Нещо затрудни ли ви? Колко време ви отне? Не знам колко. Той човек ще каже колко време. 3 секунди. Да. Около минута. Щом работиш с дебитна карта, може да работиш и с машинно гласуване. Какво ви пречи? Нищо. Много леко. То отдавна е леко това. Без нетрудоемко, рекапитулирано накрая, по-хубаво това. Аз мисля, че и не може да има никакви машинации други. Аз поне мисля така, като икономист. Преди гласували сте машинно или за първи път? Не, миналия път гласувах, вие гласувах, ама викам, понеже сме в комисия, аз искам да видя нещо ново, допълнително. Аз ходих, обаче долу в панаира бяха много хора, много шумно и аз не дочувам. Аз във всички избори съм участвала. Във Велико Търново, сега се прихвърлих в Пловдив живея. Няма проблем. До 12 часа броим. Така, след това обобщаваме, почваме справките, после отиваме да ги издаваме и то става никое време. Събахаме. А сега очаквате да е по-бързо? О, разбира се, определено бързо. Определено бързо. Аз мисля, че ако до 8 са изборите, до 9 трябва тук да сме приключили. И всичко да готово и да заминаваме, да ги издаваме. И даваме преглед. Точно така. Даваме гласуване. И сега, излиза контролната разписка. Машината издава звук. Той потвърждава, че вие сте гласували и машината е записала вашия глас. Поглеждате контролната разписка и сравнявате да това, което сте написали. С преференция. Така. Точно така. За това самата контролна разписка се сгъва на две по този начин. Да. Връщате това на който е взял личните карти и си взимаш и си тръгваш. Окей. Айде.